Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Garry's Mod Prop Hunt и да видим какво ще направим бутилка. Супер, така, само аз ищам, не. Олеле, олеле, това е бензиностанция, фак, аз къде да се скрия? Дори не знам картата, играя в някакъв руски сървър, понеже ония, който е на... Чайте, още така трябва да се вида. Виждам трънки. Този, който е на Педобера, а вече се обърках, не работи, не знам защо, и в момента сме рунд 8 и с 10. Руският ми е толкова смешен понякога. Я малко пинг, защото все пак серверът не е български, както казах, и да. Аз съм едно кръв. Това е много, много лошо. Мога ли тук да видя? Е, направили са го да не може да се гледа ли бе? Ех, тия руснаци! Каква е тази карта? А, мога лекичко да поглеждам. Проблемът е, че сега ако отворя вратата, ще се отвори навън, нали? Ей, фак. Добре. Някой видя ли ме? Добре. Топич си авка там. Авка си, нали? Така. Не, ей, каква е там? Каква е там, мишка? Ааа, ма гръмнаха ме. 3, 2, 1. Аз идвам! Така. Сега ще ви намеря. Мале, къде се намирам? Този пък се самоуби. Така. Оу, оу. Абе, той е било доста голям. Аз преди къде съм се заврял? Точно тук. Съм баси кръка. Чакайте. Да не ги чупя, защото... А! А! Това пък изобщо не го видях. Леле, мале. То тук може да се мушкаме без проблем. Оу, не. Колко живи останаха? Оу. Ами, а, тук са де. Само един е умрял. Оу. Това е лошо. Добре, ще ги открием. Само не знам, защо оръжието ми не се вижда. Мале, те ако са на някой рафт от тук, ще ги намерим, ама на куковолято. Знаете ли, че може да са и отзад зад хладилниците? А, фак, какво ме спира, бе? Е, вестник, не ми се пречкай. Какво страш, бе, приятно, споко... А, бързо, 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 мръдни се! Ето го! Там! Хвани го! Давай! Хайде да при тебе! Аз го гледам от тук да не избяга. Така. Кво направя, брат? Не го ли уби? А, той от тук... Ужас! Ех тия тайни изкочета! Ех тия тайни изкочета! Лошо. Много, много лошо. Добре, той ако е излязал от тук, трябва да е тук. Бум! Йес! Убих го! И останах на 33 кръв. Убих синус 0-1. Така. Сега да намерим косинус. Базикам се. В саламче? Саламче си. Другия път може да се направя саламче. Или пък обувка. Или кенче. Не знам, ще видим. Ех, това мърда! Мърда, мърда, мърда! Убих го! Печенка! Печенка! Вижте го! Ужас! Колко мазно го убих! Ааа, не! Hello! Ужас, ужас. Сега, пичове, да ви напомня, по-скоро да ви кажа, защото все още не съм ви казал, какво ви очаква утре. Благодаря ви на Озон, ще разцъкаме Need for Speed, най-новият Payback, и ще направя началото доста интересно, така че бъдете готови за нещо доста яко. Освен това, линк към сайта на Озон и промокодовете на пакта може да ги намерите долу в описанието. А сега да видим колко станаха. Само трима. Леле, трима за една минута и половина. А така, сега съм... Къде съм сега? Тук някой умрял. Явно има... Ако мислих, че ги е убил. Те са отпреди. Ами то това от тук ли се е слизал? Е, аз не знаех. Ужас. Но той тук има... Ето го! Видяхте! Видяхте мравка такава! Ох, винаги цъкам шифта, когато се опитвам да бъда по-бърз, а то реално шифта ме забавя в момента. Къде си, мишко? Добре, той влезе от тук.
Знаете ли, че отзад, ако се заверя, аз не мога да го видя. И, и, и. Къде си, бе? Аби им чувство, че само аз търся. Много правилно чувство имам. Само аз търся наистина. Ужас. Тъй като стане направо... Не знам. Те са хората му си правят подигравки с мен някъде, ама аз как да ги видя. Това не е работа за сам човек да търсиш. И главко пас едно. Няма 16 секунди. Някой ме прелетя. Не. Ох, тия сенки тук. А, what the fuck. То пък се замуби. Ето го. Мале, къде си се качу? А, чайте бе, как се качу на покрива? Добре. Ето го. Ето го. Мишка, стой. Ужас, ужас. Сега, бързо да си намеря кенче. Ето това. Чайте сега, какво съм? Добре. Чашка. Абе, той има и чашки. О, искам да се направя чашка. Пум! Yes, аз съм чашка. Така. Сега обаче да видя къде да се скрия. Тук не е много яко. Той отвън не е много яко, да я, ама какво да се прави. Така. Хитопич. Ах, ама камерата ми е много зумната. Какво направих, аз съм ми дари 10 точки, бе? Май талтнах. Чекайте, бе, талната не е ли така? Оф, те да знам. Афка. Леле! Леле, то ги... А, какво ги направи ти, бе, брат? Аз ако му се мушна до краката на тос. Не де. Там. Ето, че се смени картата и... Сега трябва да бъда нещо друго. Имам опция да бъда саламче, имам опция да бъда туалетна хартия, но... Туалетната хартия е по-обемиста. Абе аз нямам време, дайте да си избивам саламчето и да бягам. Газ, газ! Абе защо съм толкова бавно? Леле, ама съм много бавно, бе! О, фак! 4, 3, къде има кенче? Откъде го взе? Их, исках да бъда кенче, бе. Чакай, влизай тук, влизай, влизай. Затваря вратата. Какво стана, бе? Така. Тук какво мога да си взем? Кой отвори? Кой отвори, бе? Ей. Зак. Хей. Каста тук. Няма ли чашки? Мале, скачам по 13 метра, обаче се движа като охлюв. Ужас. Чекайте сега. Тук какво имаме? Затвори вратата. Бананче. Ха, така саламчето до бананчетата, нали? Ще бъде много легит. Оу, фак. Тук няма в какво да се превърна. Защо се качих тук? Шит. Ами, ако се направя на столче, да ни някой ще забележи. Чекайте да гледам първо. О, паднах. Саламчето не ми е толкова лош избор. Проблемът е, че тази маса обаче е прозрачна, защото е със стъкло. Ами добре. Сега ще видим какво ще правим. Мога да бъда саксия. Не, бе, не. Какво правиш, ей, детенце? Ще бия. Ти дори не се трансформираш. Епа си наглед човек. Добре, отсреща има други неща, да видим. Дайте да хвърляме сакси, защото сме откачени, да. Е така. Не, остави саксията, скри се! И вай! Не, стой, не ме забелязвай, моля ти се. Чекайте, то стол, защо ще бъдем, бе? Ау, май ме видя. Не ме видял. Окей. Не! Няма нищо! Няма нищо! Остави ме! Искам да бъда! Искам сто! Моля се! Аз съм салам! Аз съм много як салам! Аз съм много як салам! Ти не заслужаваш да ме убиваш! Тарзан! Алелуя! Някой тук е заклещил вратата. Добре.
Само, че под пейка. Уху! Ох, колко мазно се измъкнах само. Само аз съм жив. Всички търсят саламче. Please, don't kill me. Чакайте. Отвори се. А, дали са видяли, че се отваря? Спри да се търкаш! Спри! Тихо! Пажи тишина! Шт! Добре, че ме слуша. Тук мога да се трансформира в шишенце. О, то е почти прозрачно. Но, о, то пич съм уби. Не ме виждаш? О, ебич. А, защо всичко пада? Йес! Затвори се вратата. Тот телевизор се опита да ме убие. Сигурен съм. По принцип пише, че забранено се блокират врати. Но пък, аз ще пробвам нещо. Когато саламчето... Искам просто да забавя време. Ако някой влезе... А, стой бе. Ето така. Да го барикадирам. Колкото мога. Айде бе, какво става? Готово. Хи-хи-хи-хи. То няма време. Уху! Спечелих! Йес! Единствено аз оцерах. Най-доброто саламче съм, ей! Ей, пичове, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още Prop Hunt, харесате клипа, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал. Здраве сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И бъде, че гъхте! Бай-бай!